Здравейте, всички ме гледате. Аз съм Вампир Кролер и тук сме 007S. О, да, как ми лагва. Абе, то слаг е направо уникален. Направо ти казвам, че... О, да. Ето го и него! Така, когато гледате разчелъскам, знаете, че 29 се завръща. 29 Ще го повторя, аз че те сигурно няма да чуват. Той ще се завръща на 29 август. Тоест след 4 дена. Тоест, да, след 4 дена. Тоест, Ще повторя думите. да, ще спра да му повтарям думите. О, да. О, да, имам 3 реда с ръчица. Освен ако не ме убиеш, аз ще убия. Как имаш, искам да я взема. Еми, убивай монстъри. Трябва, като стане вечер, ще ходиш. Да убивам монстъри. Ще взема диаманта и това ще пред тебе. Мене ли, бе? Аз отивам вкъщи и няма. Първи честовете малко. О, да, забравих да отидем на честовете. Нали знаеш, че като си с диамантен туз пак мога да те убия? Защото има повече сърца от тебе и мече ми инчетват, така че... Гледай, знаеш какво бъде? Аре, отваря ми честа. Ще отворя честа, уей! О, ще ползвам клипа, дами и господа. Е, сега го. Така отново съм тук и тук сме не 007S. Стори му става. Ето го, Остори ми е да ти не трябва да гледам. ето го и него. Нали знаеш, че не можеш да чупиш? Защо? Пробвай се. Какво? Няма ли да ми направиш? Тръгнеш ли за фермата? Ще направя само излез. Какво? Ще направя само излез. Знае, че съм така малко нахарен. Че наистина си нахарен. Аз никой не съм добавил в тази ферма. Добавя си този херобрай. Не съм само аз съм. Защото аз като го знам, той ще ми вземе си цяла всичката реколта. Нали може когато добра, бе? Да, само че аз нарочно го правя, защото понякога не. Да, Херобрайн е момиче на 8 години. Ай, стига, бе, как ти се отвори това нещо? Мангачива, тъпа, грозна нещастна. Обичам да псувам. Няма какво казвам. Ще обера малко кобълство и след това трябва да вече ще става нощ. О, да, наистина. Fuck you, man. Не говоря на тебе. Man. Man, fuck you, man. Обичам да псувам. То, две кобълство. Добре, сега ще я опитам как се пише motherfucker. Добре, слушайте внимателно. Motherfucker как се пише? Motherfucker. Брат, така ли се пише motherfucker? Не, М-О-Т-Х-Е-Р Ф-У-Ц-Х-Е-Р. Ти го каза. Брат, виж, има... Вече ми знаеш какъв ми е инчента, бе, брат. Нечупливост 3. Я да го видя. След това ми го дай, иначе ще заколя. Как ще ска? Дай, бе. Дай, бе. Дай, бе. What the f... Fuck, забравих, че има резиденция. No, se me oye. Oh, да. Oh, yeah. Oh, yeah. Вижте го. О, затворя. Майки ти! Но се пигна. Oh, yeah.
събуди се, бе! О, айде влизате. Приятели ми. Няма с какво ги тръпваме. Всъщност има. Грандиозно появяване! Дай ми меча, бе, иначе те убия с енчентната си брадва. Има зомбите, ще ги убия. Аре, бе, върни ми меча, бе, ей. Зомби в къщата, помощ! Искам аз. Дай ми Ще меча. трупа сърца. Ще убия теб. Не знаеш, че не можеш. И брадвата ми е енчентната на нечупливост 3, устота 3, ефективност 3. Но като убивам монстъра, не ми дава никакви сърца. Дай ми меча, бе, ей. Виж колко ми е. Абе, ма. Ще премахна от резиденцията, ако ми имаш меча. Радва за меч. Айде, ще ти енчентна брадвата на 26 лева. Ела. Какво ще ми казваш? Шит. Shit the fuck. Ела така, бе. О, дами и господа, Зомбита. за малко ще паузирам клипа да го убия 2-3 пъти. Така, аз съм тук. Убих го 2 или 3 пъти. Вече не знам колко. Ела да убий зомбите в къщата. Късно аз го убих. Мри, бе. Yes. Убих 2 крипера. Ей, тук има виличер, не му казвайте. Няма да ти кажа, защото че го трепиш. Ела малко вкъщи, чуй. Аре, скачай, мой човек! Скачай! Аре, бе, братче, скачи ли? Скачай на леглото, я ще такова маре. Легни просто! Легни! Нер, монстър с нер. А това ще се погрижа. Защо да лягам? Просто легни! Ей, сега ще му изчакай. Зомби майче! Аз ще го не знам. Ела в къщата. Ела. Легни! Да. О, е. Какво правиш с мене, бе? Нищо. Я ти легни. Окей. Още. Виж във въздуха, нали осъзнаваш? Е, ти как си взел легото и аз още спъвам. Стана. Ако! Нодус! Ти имаш ли нодус? Не! Ама ми се иска. Имаш. И да, това беше днес този клип. Вие сте моите гейчета. Сега! Искам. Базикам се, бе. Вие бяхте моите приятели. Това беше някакъв си клип, където взех главата на 007S. Той няма да вземе моите никога, защото има... Да, той е от... Аре, кажи бай. Това беше от мен, аз бях Вампир-Кроле. Аз бях... Ще има линк за моят ченал. Няма да има. Ти имаш повече сабскайбър от мен, не ме интересува. Абонирайте се за мен! Абонирайте се! И ще има надпис за този IP. Всъщност не сървъра, всеки ден е пълен, аз мисля. И да, това беше от мен! Чао! Аз стига сте гледали клипа, затваряйте го, е. Стига сте гледали клипа, майки ушива. Тъпа грозна, нещастна. Окей, затваряйте го, добре, аре, ай.